Заловиха британец, издирван за тероризъм с червена бюлетина от Интерпол в Плевенско село. Какво казват от прокуратурата и как името му беше свързано с български депутат? Започваме. Грипът настъпва. В Бургас обявиха грипна епидемия. В дните след 1 януари тази година през кабинетите са преминали над 350 пациенти, като тях над 70% са деца. Каква е заболеваемостта в страната и има ли противогрипни медикаменти в аптеките? Еврото в Хърватия. Коните от касичките на децата ще отидат за кафе. Как еврото се отрази на цените? Специален репортаж от Загреб. А в България рекордно висока цена на яйцата. За година те са поскъпнали с 76%. Британската монархия като сапунена опера. Книгата с разкритията на принц Хари вече е на пазара. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте. Грипната вълна у нас расте. След 2 години COVID-пандемия сега сезонният грип припомни за себе си. Прогнозите са до 2 седмици епидемията да обхване цялата страна. Заради многото болни в Бургаска област днес обявиха грипна епидемия. Голяма част от болните са деца, а отделението за малки пациенти в Бургаската болница е запълнено 100%. Въвежда се онлайн обучение от 12 до 17 януари. Още ще научим сега от Давид Сукнаров, когато включваме на живо от Бургас. Добър вечер. Освен онлайн обучение за ученици и студенти, от 12 януари в Бургаско влизат в сила следните мерки. Преустановява се профилактичните прегледи, както и консултациите за бременни жени. Ще бъдат забранени и свижданията в лечебните заведения. Детските градини ще продължат да работят, но под строг филтър. Ако бъдат установени деца с грипоподобни симптоми, те ще бъдат връщани. Здравните власти дължат ръста на болни на новогодишните празници, когато много хора се събират на едно място. В Бургаско вече има установени 4 души, заболели от грип тип А. Голяма част от пациентите, както и вие казахте, които се оплакват от остри респираторни заболявания, са именно деца. Подробностите за ситуацията в Бургас вижте в репортажа. Цялото семейство на 2-годишната Виктория е болно. Само преди дни е била изписана от болницата, но сега отново не се чувства добре. 5 дена вече сме с температура. Бяхме тук, лежахме до 31-ви, бяхме на антибиотик след това. И на следващия ден веднага пак дигнахме температура. Аз съм още с кашлица. Тя е с 39,5. В дните след 1 януари тази година през кабинетите са преминали над 350 пациенти, като тях над 70% са на деца. Затова и ние така предвид растящия брой осигурихме и втори лекар, който е с педиатрична насоченост, за да може да се обхванат тези пациенти. 30 са общо децата настанени в Бургаската болница, което изчерпва капацитета на отделенията за малки пациенти. Докато лекарските кабинети са пълни, то класните стаи са почти празни. А в този клас сега, в 12 клас, в момента има 8 отсъстващи. Около 13-15% са болните. Има и учители, които са болни. Заради тази ситуация, кризисният щаб в Бургас реши учениците да преминат на онлайн обучение. От 12 до 17 включително, т.е. четвъртък, петък, понеделник и вторник, се обявяват за всъщност преустановяване на присъствените учебни занятия. По принцип, логиката казва, че е по-добре да има грипна ваканция и да се обяви. За мен няма никакво значение, принципно. Аз като не съм болен, пак няма да си сиди вкъщи, сигурно. Тази мярка би била ефективна, ако тези деца наистина си останат вкъщи, а не се съберат на едно друго място
за да може пак да се обменя вируса. Детските градини ще продължат да работят, но под строг филтър. Близо 35% са отсъстващите деца и учители. Това предизвика едно обединяване на групи от самите директори, което днес с мой заповед е прекратено, заради опасността и от разширяване на заболяването от скарлатина. А наша проверка в аптеките показа, че в Бургас липсват някои антибиотици за деца, а други трудно могат да бъдат намерени. Проблем с медикаментите за превенция от вируси и грип няма. В Бургас вече има грипна епидемия, но в още 7 области нивата на заболеваемост показват пред епидемична ситуация. Това са Пазарджик, Варна, Ловеч, Шумен, Габрово, Пловдив и Кюстендил. В болницата в Пазарджик, например, детското отделение вече е препълнено. И след всичко това въпросът е, очаква ли се въвеждането на нови здравни мерки в страната? Да видим. Лекувахме се вкъщи 7 дни. Беше на антибиотик 4 дни, но не успя да оздравее и дойдохме тук. 6-месечният Даниел от Пазарджик в случая е имал късмет. Бебето е едно от последните, за които в детското отделение на болницата е имало място. За друго дете няма свободно легло. И се налага да бъдат пренасочвани по възможност към други лечебни заведения. Но дори в частните болници в Пазарджик местата са на привършване. Ако до дни ситуацията не бъде овладяна, родителите с болни деца ще трябва да търсят лечение в Пловдив или София. А от София здравните власти следят данните и прогнозират. Според мен става въпрос за класическо протичане на грип, без опасения за някакви драматични, тежки случаи или по-чести осложнения. Но значително така в кратки срока, в рамките на 2 седмици, ще обхване вероятно всички региони. Това обаче не означава национална епидемия, казва Кунчев. Очаква се грипът поетапно да засяга нови, но да намалява в вече засегнатите региони. А мерки, подобни на ковидните, се предприемат само частично, само в областите, в които се обяви грипна епидемия. Отлагане на имунизациите, отлагане на работата на тези детски и женски консултации, забрана на свижданията по болниците, тук няма нищо ново, ограничаване на някои от проявите, които имат обществен характер там, където се събират много хора. С две думи, нищо ново. Грипна ваканция за учениците не е сред мерките, планирани от Здравното министерство. Това е нещо, което ние не се бъркаме. Решава го МОН. Дали ще разпускат учениците във ваканция или не, всяка област ще взима решението сама за себе си. И другите теми от деня. 28-годишен британец, издирван от Интерпол за тероризъм, беше заловен от спецслужбите в село Крайнекопол. Оказва се, че баба му и дядо му, британци, имат имот там. В случая беше намесено и името на депутатката от Демократична България Албена Симеонова. Тя потвърди пред БНТ, че познава британеца, но не е предполагала, че той се укрива от Интерпол. Иво Никодимов с детайлите сега. Британецът Дейвид Будил е пристигнал у нас през ноември миналата година. Властите в Манчестър издават червена бюлетина на Интерпол за издирването на Будил по разследване за подготовка на тероризъм и изпращат искане за задържането му у нас. Британецът е арестуван днес в село Любеново от отряда за борба с тероризма. Интересното е, че в червената бюлетина същият е отбелязан като особено опасен, въоръжен и агресивен. По линия на международният обмен разполагаме с информация, че в дома му в Великобритания са открити взривни вещества, опътвани чертежи за изготвянето на взривни устройства. Днес при претърсване и изземване от къщата в село Любеново, където се е укривал, са намерени иззети чертежи и схеми как се прави бомба и как се взривява. Намерено е и скъпо оръжие. Колегите от окръжна прокуратура Плевен ще задържат британския гражданин за срок до 72 часа с оглед осигуряването му пред окръжен съд Плевен за започване на процедура по екстрадиция. Заповедта за задържане на Будил трябва да бъде предоставена от властите в Манчестър в срок до 72 часа, а процедурата за екстрадиция ще се гледа по силата на договора за търговия и сътрудничество между Великобритания и Европейския съюз, по който България е страна.
Според наши източници, Будил бил задържан в имот, граничещ с ферма за биоземеделие, собственост на депутатката Албена Симеонова. Пред посвета и у нас тя отрече, но потвърди, че познава британеца. Момчето си има негова къща на дядо му, там живее на другия край на селото, няма нищо общо с мен. Единствено съм помогнала да му преведа, да му включат тока и водата в къщата на дядо му. Тоест, вие познавате този Дейвид Будил по принцип? Да, познавам го, след нова година го водих да се плати тока и водата. Но всеки би помогнал на един чужденец, който пристигне в това. Още повече, че дядо му ми беше много близък. Дядо му живее в България и той е британец. Ами дядо му Филип и баба му Джанис си купиха къща в нашото село, на другия край на селото, на тях, но има и няма нищо общо имота с мен. А всъщност този имот граничи ли по някакъв начин с вашата ферма за производство? Не. Той е на другия край на селото. Кметицата ме помоли да му преведа, защото никой не говори английски в селото. Аз съм го виждала за половин час. Изненадва ли ви това, че го издирват британските власти? Много ме изненадва. Той изглежда изключително нормален. Съседка на британеца казва, че като малък често е идвал при баба си и дядо си. След това дълго време не са го виждали до завръщането му преди два месеца. Като дете живееше тук. А сега като дойде, го потърсихме да му помогнем. Да го нахраним, да го облечем и такива неща. Не го мисля за нито тук сега, където ми се съобщава това в Плевен, че си идвам сега преди малко. И го казват тринците, вис, не знам си какво си, не знам що си, убиес, не знам какво си. Той е съвсем културен, спокоен и нормален човек на 28 години. Тази сутрин кметицата ме помоли да го извикам, защото той е много близо до нас тук, да отиде за да му издадат постоянно жителство тук. И това само знам. Той отиде там. Според разследващите във Великобритания, Дейвид Будил се е радикализирал в последните години, след като се е свързал с крайно десни и неофашистки групи в Обединеното кралство. В края на ноември, в профила си в една от социалните мрежи, Будил е обявил, че напуска Великобритания, за да не стане жертва на британското правосъдие и няма намерение да се връща в родината си. Обвинява правителството в Лондон, че ежедневно нарушава правата на своите граждани. Сега за цените у нас и по-конкретно за впечатляващият ръст на цените на яйцата. Само за година те са поскъпнали рекордно с 76%. В Европа също поскъпват, но с по-малко, средно с 67%. Къде е най-скъпият омлет? Ако съдим по цената на яйцата, във Враца, Русе и Кърджали. Там трудно ще намерите яйца под 50 стотинки. Въпросът е защо? Даниела Димитрова направи проверката. В Русенска област е останала само една птицеферма в покрайнините на село Бъзовец. Останалите са фалирали по време на пандемията. Оттам яйцата излизат за 30 стотинки бройката, но в магазина вече виждате, че са поскъпнали с 10-15 стотинки в зависимост от размера им. В големите хранителни вериги за две яйца трябва да приготвим левче. От птицевъдния бранш обясняват шоковата цена на яйцата с увеличението на горивата, електроенергията, фуражите. Също така опаковките са поскъпнали двойно. Прогнозират за Великден, че цената ще се запази същата. Възможно е и леко да поевтинее, ако има внос на яйца от Румъния и Полша. Моята жена на баница слага 4 яйца, за да стане хубаво. Общо взето са скъпи. То с тия мижеви пенсии едва вържим двата края. Всеки ден не едем яйца, така да се каже, но поне веднъж седмично трябва да има. Яйцата в повечето хранителни магазини в Русе идват от птицефермата на Йордан Йорданов. Тя е сред 10-те в страната, в които кокошките наистина са щастливи, защото се отглеждат на свобода. Заедно с семейството си фермерът се грижи за 15 000 птици. Отоплява ги с пелети и тегли кредит след кредит, за да им купи фураж. Пиленцето, което го отглеждаме от един ден до 150-я ден до пронасене, е над 15 лева. За бройка, което е доста голяма инвестиция. И всичко това нещо рефлектира върху стойността на яйцето. Себестойността на едно яйце само фуража е над 15-16 стотинки. Като начисли отопление, осветление, вода, транспорт, ваксини, дезинфекция и работни заплати, цената на яйцето вече е 30 стотинки. ДДС-то също хвърля 20% горница. Ние зърната ги купуваме без ДДС, а внасяме ДДС.
Очаквахме от държавата, ще бъдем подпомогнати. Едно зърно не се получи. Годишно Йордан Йорданов произвежда 4 милиона яйца, но крайната цена за потребителя определят търговците. Сега съм взимала 5 яйца от 50 стотинки за супата и за застройка. Иначе за ядене не взема. Ми скъпи са. Какойто и нещо не знам. А фермерите не знаят до кога ще оцелеят, ако не получат помощ от държавата. Не може една държава като Германия да си подпомага фермерите и да получават страшно нисколихвени заеми, докато при нас е сикати главата от кръста обаче. Йордан Йорданов казва, че отдавна мисли да продаде бизнеса си, но няма кой да го купи. И да, инфлацията направи яйцата у нас златни. Въпросът е дали е само тя. Инфлация въобще има в цяла Европа и при условията на тази покачваща се инфлация в Европа и въобще при глобалната икономическа криза, видяхме, че Хърватия въведе еврото. Това стана на 1 януари, а до края на седмицата приключва преходния период, в който все още може да се плаща с куни. В първите дни след въвеждането на еврото, как се справят хърватите, ще научим сега от специалните ни пратеници в Загреб Ива Стойкова и Станислав Златев. Казвам добър вечер на Ива. Ива, в България много се дискутира, знаеш, еврото и въвеждането на еврото. Хубаво е сега, че можем да видим на практика как се случва това при сегашните икономически условия и то в Хърватия. Затова е важен въпрос. Има ли спекула, увеличение на цените и въобще затруднения с въвеждането на еврото? Добър вечер от Загреб. Да, увеличение има, но то е минимално. В никакъв случай не може да се говори за драстични стойности. Ако има спекула, става дума за изолирани случаи, от които не може да се прави обобщение. Много е важно да подчертаем, че хърватските власти също дадоха заявка, че няма да допуснат да има спекула. Ако има объркване, което е съвсем нормално, то е по-скоро сред възрастното население. Иначе преходът към еврото тук е съвсем плавен, не е имало никакви проблеми с теглянето на пари от банкоматите, разплащанията също стават в евро. Ние днес бяхме на пазара Долът, който се намира в самото сърце на Загреб. Бяхме и на кафе в историческия център на хърватската столица, за да проверим дали има някаква промяна и там. Да, има леко поскъпване с няколко цента, но тъй като културата на пиене на кафе за хърватите е нещо изключително, тя е силно застъпена тук, кафенетата се пълни и няма никаква промяна. С две думи можем да кажем, че преходът към еврото е плавен, но за това стоят ясно поставени цели и упорит труд. Това е всъщност рецептата на успеха за Хърватия. Трябва да отдадем заслуженото и на хърватската дипломация, изобщо на целия професионализъм на институциите, защото присъединяването към еврозоната и Шенген е един дълъг процес и датата 1 януари не е крайната точка. За това стои наистина много усилена работа. Предлагам обаче да видим какво разказаха нашите събеседници първо на пазара и после в кафенето, изобщо как се справят семействата тук в Хърватия. Пазарът Долът в сърцето на Загреб. В делничния ден купувачите са предимно възрастни хора. Някои от тях все още свикват с новата валута, но повечето продавачи търпеливо обясняват и пресмятат. Цените все още са и в куни, и в евро, но някои сергии вече предпочитат да изписват само в новата валута. В обедната почивка отиваме на пазар с ръководителя на Европейския парламент в Загреб, Виолета Станичич. Първо купува мандарини. Закръгляне на цената има, но то е за улеснение при самото пазаруване. Тук пише, че са евро 86. Аз поисках да си взема малко повече за 2 евро. Нисам успела точно. Окей, добре. А това... В каква валута върнаха? В евро. И даже доколкото виждаме с центовете, с хърватски цент. Цените в Загреб са се повишили, но далеч преди приемането на еврото. И една от причините е инфлацията, която е около 13%. Следващата покупка – свежа салата за 1 евро. Сега платих с куни, защото имам дребни монети. Но края на седмицата още може да плащаме с тях. Всъщност трябва да запомня да си запася малко за спомен.
Закръглянето на цената на хляба е нагоре. Яйцата са поскъпнали още миналата година, но сиренето е без промяна, дори малко по-евтино. Същата цена, по да кажа. 20 куни си беше и преди това. 2,5 евро е същата цена. В закритата част на пазара някои търговци са поставили надписи, че предпочитат да се плаща с карта за улеснение, докато трае преходът от куна към евро. Поскъпването в Хърватия е на два етапа, без връзка с приемането на еврото. Първо, по време на пандемията се развиват доставките на екологична храна и търговците се възползват, повишавайки цените. А вторият е през есента в резултат на кризата и промените в цените на горивата. За семейството на българката Ралица Татон, която от година и половина живее в Загреб, има разлика в разходите за живот. За мен, съпруга ми и двете ни деца, да речем за около един период от една седмица, сметката беше около 180 евро, с абсолютно всичко, без абсолютно никакви лишения. Миналата седмица платихме 250, което всъщност е доста осезаем в крайна сметка. Промяна в битовите сметки няма. Не е имало никакъв проблем да се изтеглят евро от банкоматите. Банковите сметки автоматично са конвертирани към единната валута. И тъй като хърватите и всички, които живеят в страната, обичат да пият кафе, куните от касичките на децата ще отидат за кафе. И ако по-възрастните хървати са леко смутени от промяната, младите хора приемат Европейския съюз за даденост. Аз имам приятели, които са млади, проспериращи, успели. На тях това им харесва. За тях това наистина означава, че те стават част от голямото европейско семейство. Хърватите осъзнават перспективата за страната си след въвеждането на еврото и присъединяването към Шенген. И затова промяната като цяло се приема положително. Обратно у нас и начало на данъчната кампания. До 2 май. Всеки, който има доход, различен от този по трудов договор, трябва да го декларира и да го плати. За едноличните търговци срокът е 30 юни. Има и отстъпки, има и облекчения. Какви? Вижте. 5% отстъпка от подоходните данъци ще получат всички, които декларират и платят данъците си онлайн до края на март. Условие, за да се възползвате от тази отстъпка, е да нямате неплатени публични задължения, местни данъци и такси, глоби от КАТ и други, които подлежат на принудително изпълнение. Хората, които не искат да попълват сами данъчната си декларация, могат да изчакат тя да се зареди автоматично в началото на март на сайта на НАП. Автоматично се зареждат от данни от работодатели, от граждански хонорари, трудовите договори, доходите от наем, ако наемателя е юридическо лице и други. Увеличените данъчни облекчения за семейства с малки деца, приети в края на миналата година, важат за тази данъчна кампания. Би могло да ви се възстанови данък за едно дете до размера на 600 лева, за две деца до размера на 1200 лева и за три деца до размера на 1800 лева. В случай, че един от родителите не може да получи цялата отстъпка поради ниски доходи, ако например е на минималната заплата, другия може да вземе остатъка от облекчението. Ще бъдат санкционирани обаче родители, ползвали едно и също облекчение два пъти. Те трябва да върнат парите. Когато желаят да ползват облекченията за деца, за деца с увреждания и другите облекчения, да си проверяват данъчно-осигурителната сметка, да нямат подлежащи на принудително изпълнение публични задължения, защото тогава отстъпката отпада. Родители на деца с увреждания могат да ползват и двете облекчения за малки деца и за деца с увреждания едновременно. Облекчени до 2000 лева получават и хората, които декларират като са собственици или собственици, че са ремонтирали жилището си. Облекчението е само при доказани с фактура разходи за труд. От НАП съветват да не изчаквате последния момент да подадете декларация и припомнят. За неподадена данъчна декларация санкцията е до 500 лева. В случай, че вече е извършено такова нарушение, санкцията е до 1000 лева. Едноличните търговци могат да подават данъчни декларации от 1 март до 30 юни. След фитосанитарния контрол, държавата поема и дезинфекцията на граничния пункт Капитан Андреево. Така нареченият златен гьол, през който минават, знаете, влизащите от Турция автомобили, вече ще е държавна дейност. Това съобщи земеделския министър Явор Гечев.
Договорът на частната фирма, която извършва дезинфекцията, изтича на 12 март тази година и няма да бъде подновен. Днес тя е била уведомена. Държавата се влиза в собствеността и на Златния гьол. Ще бъде направена нарочна държавна фирма, държавна подчертавам, която ще се управлява съвместно от няколко институции, поне 5 институции, включително други министерства. Това е така наречения Златен гьол. Тук се извършва дезинфекцията на влизащите в страната автомобили. Тази дейност вече ще извършва държавата, съответно тя ще събира и таксите. Дезинфекцията не е атомна физика, не е АЕЦ Козлодуй. Мислим, че държавата има достатъчната капацитет и ви уверявам в това да се справи с всичките неща. През май миналата година Агенцията по храните пое фитосанитарния контрол на границата, като иззе дейността от частна фирма. В момента влизащите у нас тирове чакат по 24 часа резултатите от пробите. Ние 4 пъти в денонощието изпращаме наши коли, които да събират пробите и трябва да ги транспортират до София в централната лаборатория. До края на седмицата ще бъде пусната нова обществена поръчка за изграждане на държавна лаборатория на пункта. Ефективна присъда от една година затвор и обществено порицание за 18-годишното момче, което преби брутално свои връзници в Русе. Видеото, на което още непълнолетния тогава Джан Махмуд налага с юмруци и унижава момче, предизвика вълна от възмущение през ноември миналата година. Решението на Русенския окръжен съд е окончателно. Срещу ученика от Русенското спортно училище бяха подадени няколко жалби за насилие. Колко души така нападахте? Какво очаквате днес от делото? 18-годишният Махмуд все пак призна вината си по повдигнатите срещу него 6 обвинения. Първите 4 са за хулиганство и нанасяне телесна повреда. Едро хулиганство съчетано с дързост и цинизъм, необикновеното. Престъплението това е по-тежко наказуемо. И последните са на грабежа и изнудването. На делото присъства жертвата на побоя от разпространеното през миналата година видео Иво Бонев. Ще мога най-после да отдъхна от това, че има справедливост. Наистина се надявам това да е урок, защото не може всеки да прави каквото си поиска без наказан. Това не може да се толерира по абсолютно никакъв начин. Окръжният съд одобри сключеното с прокуратурата споразумение за ефективна присъда. От едногодишния срок ще бъде приспаднато времето, през което Джан Махмуд е бил в ареста от ноември миналата година. Дължа да подчертая, че за нито едно от наказанията не беше формирано към минимум. Отчетена и тежестта на извършен. И съда указана на пострадалите могат веднага да предявят иск за възстановяване на неимуществените им вреди, на болките и страданията, които са претърпели. Заради провиненията си, Махмуд, на когото са възлагани големи надежди в гребането, беше изключен от клуба по канукаяк. Мъж стреля с незаконно оръжие срещу полицейско управление в София. Леко пострада един полицай. Това е станало при задържането на стрелеца. Стрелецът е 64-годишен мъж. Около 7.45 тази сутрин се чуват изстрели. Счупени са прозорците на третия етаж на трето РПУ. Чухте ли изстрелите? Чухме 4 изстрела, да. Познавате ли го човека? От тук ли? Не знам още какво е станало. Излизах да разхождам кучето. Веднага след стрелбата дежурните полицаи са обезвредили стрелеца. При ареста е леко пострадал 44-годишен служител на МВР. Оклузвания е получил и задържание. Оказана им е медицинска помощ на място. Районът беше отцепен. В 9.40 започна огледът от мястото, където е произведен изстрела. Той се намира само на около 10 метра от трето РПО на улица Инжевойвода в столицата. По-късно от МВР съобщиха, че мъжът е стрелял с ловна карабина, за която няма разрешително. Той страда от психично заболяване, отведен е в специализирана клиника. Изяснява се как стрелецът се е здобил с оръжието. Старшата акушерка на неонатологията в Шейново е понижена в длъжност заради случая с разменените бебета. Още в петък, преди да станат ясни резултатите на медицинския одит, са наложени дисциплинарни наказания и на началника на неонатологичното отделение, както и на дежурния лекар, който е изписал бебетата от отделението. Това съобщи и днес директорът на болницата. Все още се очакват резултатите от досъдебното производство, а ако се установят още нарушения, ще има и други мерки. Случаят с разменените бебета доведе и до промени при процедурата по изписване в Шейново. В официалния документ, освен подписите от болницата и този на майката, родилката собственоръчно ще записва номера на гривничката на бебето.
всички го премисляме, но пряко някой да е дошъл и да каже, аз съм виновен за това нещо. Няма, аз лично персонален контакт с двете родилки нямам, но се срещнахме с адвокатите на двете семейства. Както ние, така и те смятат, че е добре максимално бързо децата да се върнат на биологичните си семейства. Нещо, за което всъщност ние истински се надяваме да стане час по-скоро. Хора с увреждания протестираха под прозорците на властта. Искат от правителството да върне правилата за определяне на процентите валидност от 2018 година, а от парламента спешно да разгледа предложенията за промени, които предвиждат инвалидните пенсии и помощи на хората с изтеклите окрешения, да не се спират, докато чакат ново освидетелстване. Виктория и Илия работят по програма за хора с увреждания, т.е. множествена склероза, тя с детска церебрална парализа и епилепсия. Те окрешението на Виктория изтекло на 1 ноември. От тогава не получава пенсия и месечна финансова подкрепа. С тази минимална заплата, като спрат пенсията, няма как да се живее. Ако ги няма хората, които помагат, просто не... Нула. Тя подава документи за телко още през август, но ще се яви пред комисията на 23 януари. Телкът на Илия изтекал този месец. Ще получи ново решение чак на 20 февруари. Изплащането на пенсията му обаче ще започне след като изтече едномесечния срок за обжалване и НОИ издаде пенсионно решение. По някакъв начин ще гледаме да се свържат двата края. От тук нататък просто на мускули, няма друг начин. Виктория и Илия не успяха да отидат на протеста на хората с увреждания в София. Там срещаме Лиана и Тони. И двамата са с тежки заболявания и не работят. Единствените им доходи са пенсиите и месечната финансова подкрепа за хора с увреждания, но не са ги получавали от месеци. 10-ти месец чакам решение от НЕОК и НОИ. 2 месеца и половина лятото ме държаха без стотинка. Просто сме каторжници и никой не обръща внимание. Омбудсмана Диана Ковачева предлага депутатите да приемат законодателни промени, които предвиждат телк решенията да важат докато хората с увреждания се явят на ново преосвидетелстване. Така пенсиите и помощите на хората няма да бъдат спирани. Забавянето на телковите комисии не е по вина на хората с увреждания. Те не бива да страдат заради лошата организация, липсата на лекари и забавянията в телковите комисии. Очаква се тази седмица депутатите да разгледат в пленарна зала предложението. Протестиращите хора с увреждания искат и от министрите да приемат спешно промените в правилата за определяне на процента намалена работоспособност, които бяха публикувани за обществено обсъждане през декември. И тези 4 изменения ще допринесат изключително много. Вече се включват всички увреждания, които са установени от лекарите. В момента придружаващите заболявания не участват при определянето на процента намалена работоспособност. Очаква се новите правила да влязат за обсъждане в Министерския съвет в началото на февруари. След серия от влакови пожари, БДЖ съобщи, че от 130 локомотива само 30 са в добро състояние. Само в първите дни на годината 2 сериозни инцидента станаха по линията София-Варна. На 4 януари край Плевен се запали локомотивът на композицията от Варна. Само 2 дни по-късно край Мездра отново горя локомотив. За щастие нямаше пострадали пътници. Запалените локомотиви са на по 40 години и никога не са били ремонтирани. Те обаче са минали технически прегледи. Затова сега се налага да се проверяват и служителите, които са извършили тези прегледи. Това обясни в деня започва директорът на дружеството Атанас Атанасов. Поддръжката на стари локомотиви е трудна, защото е скъпа, липсват части, както и специалисти. В случая с запалените локомотиви от миналата седмица обаче дори не се е стигнало до ремонт. Как са минали техническия преглед, все още е загадка и за ръководството на БДЖ. На база тези тенденции ще бъде обърнат внимание на персонал, който обслужва тази част на локомотивите и съответно ще намерим начин да подобрим самото извършване на този преглед и да не се допускат подобни инциденти. Това не е казано, че в това състояние, което са локомотивите, ще бъде избегнато на 100%. В момента от 121 локомотива 15 са реновирани и 15 нови. Надеждата за подобряване на услугата е в проекта за модернизация на подвижния състав от плана за възстановяване на стойност 1 милиард и 700 хиляди лева. Проектът обаче се бави и новите локомотиви ще бъдат доставени в средата на 2024 година. За да е по-лесна поддръжката на локомотивите, експертите съветват Държавната железница да работи с максимум 2 фирми-производители на локомотиви. Когато имаш 1 или 2 вида и частите са по-ефтини и хората се обучават. Едно време хората бяха точно определени за тези локомотиви, имаше по-специализирано обучение.
Липсата на кадри също е проблем заради ниското заплащане. Средната заплата е 1100 лева. Все пак в момента БДЖ е на печалба. Бюджетът е около 240 милиона лева. В БДЖ товарни превози услугите вече се изпълняват и от 16 частни фирми. До година такива ще могат да участват и в конкурси на пътнически превози. Като фирмата, която спечели, както в автомобилните превози, ще трябва да осигури съответния вид локомотиви, поддържани и да дава услугата, на която има нужда обществото. В момента билет за влак може да си купите от гише или от сайта на Българските държавни железници. За да влезат в крак с модерните технологии, обаче от Министерството на транспорта искат да разработят и мобилно приложение за купуване на билети. Обществената поръчка за мобилно приложение ще бъде обявена в следващите месеци. Тя ще включва и устройства за валидиране. Европейският съюз и НАТО подписаха стратегическо споразумение за задълбочаване на сътрудничеството в много важни области, важни, особено в контекста на войната в Украина. Става въпрос за борбата срещу хибридните атаки, дезинформацията и защитата на критичната инфраструктура. Те обещаха да продължат и военната, и финансова, както и хуманитарна помощ за Киев. Евросъюзът обяви също така, че подготвя нови санкции срещу Беларус и Иран заради подкрепата им за Русия. Още ще научим сега от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Последната среща между Йен Столтенберг, Урсула фон дер Лайен и Шарл Мишел в щаб-квартирата на НАТО беше на 24 февруари миналата година, часове след като Русия нападна Украйна. Днес, почти година след началото на войната, те потвърдиха подкрепата си за Киев. Президентът Путин искаше да превземе Украйна за няколко дни и да ни раздели. И в двете начинания той определено се провали. Руските войски бяха отблъснати от смелите украински сили, а НАТО и Европейският съюз останаха обединени в подкрепа на Украйна. Ние станахме по-силни. НАТО увеличи присъствието си в Източна Европа и ще има две нови членки – Швеция и Финландия. Путин искаше по-малко НАТО, но ще получи точно обратното. Ще получи и повече Европейски съюз. Според Столтенберг, доставянето на оръжие за Украйна е от първостепенно значение. Мишел съобщи, че досега Европейският съюз е предоставил над 50 милиарда евро помощ за Киев. Ще продължим натиска си върху Кремъл толкова дълго, колкото е необходимо чрез санкциите ни. Ще разширим санкциите и по отношение на държави, които отказват военна подкрепа на Русия, като Беларус или Иран. Тримата обявиха, че сътрудничеството между Европейския съюз и НАТО преминава на следващо ниво и ще обхване още повече области, свързани не само с сигурността, но и с новите технологии, космоса и изменението на климата, а също така и с справянето с предизвикателствата, които идват от страна на Китай. И политическите коментари у нас днес, според ГЕРБ, възможност за правителство има само ако третият мандат отиде в Демократична България. От Продължаваме промяната също виждат в Демократична България своя естествен партньор. И отговорът – ДБ е готова да поема отговорността за правителство. Христо Иванов обаче постави важно условие. Ето какво. Христо Иванов коментира днес, че е възможно да сработи единствено кабинет, в който няма политически лидери. И кабинет готов да реши пет важни национални задачи. Влизане в Шенген и еврозоната, съдебна реформа, изпълнение на плана за възстановяване и устойчивост и модернизация на българската армия, посочи и съпредседателят на Демократична България пред BTV. По-късно Бойко Борисов отговори, че именно лидерите на партиите са тези, които трябва да носят отговорност. В момента, според председателя на ГЕРБ, у нас ставало точно обратното. Лидерите се криели, а напред се изтласквали, цитирам, техници. Под техническо правителство, не знам какви ще бъдат техники да завия лампата, нали, да ти поправи пералнията. Този техник ще взима политически решения. Не им завиждам на тези техници, защото те има да бягат от един кабинет друг, докато получат от всичките разрешения. Затова го посочих, като се договоря с него, знам, че с Христо Иванов мога да се договоря. В денят започва по БНТ, Радостин Василев от Продължаваме промяната заяви, че ако се спазва политическата логика, е невъзможно нещата да се случат с третия мандат след събитията между първи и втория. Според него Бойко Борисов правил интриги между Продължаваме промяната и Демократичен България и се опитвал в момента да вкара последните в руслото на ГЕРБ. Ако успеят, това ще е края на Демократична България.
категорично. Всяка заигравка с модела ГЕРБ извън подкрепата за общо национални политики би нанесла сериозни щети върху подкрепата на Продължаваме промяната в рамките на третия мандат, коментира още Василев. Възраждане започва кампания за провеждане на национален референдум за запазване на българския лев поне до 2043 година. Мотивът е, че в следващите 20 години страната ни няма да е готова за приемане на еврото. Затова започваме тази национална инициатива. Тук не говорим просто за събиране на подписи и провеждане на референдум. Говорим за една битка за независимостта на България и за свободата на българския народ сам да избира бъдещето си. Една национална кампания, в която ще се включат хиляди доброволци, които ще събират подписи в продължение на 3 месеца. Целта ни е да съберем над 400 000 валидни подписа, с което да принудим българското правителство буквално да проведе референдум по темата. Британската монархия като сапунен сериал. Такива са част от коментарите за разкритията на принц Хари в книгата му Резервен. Критиките са, че така кралските особи се лишават от ореола на величественост и въобще се поставя под въпрос устоите на монархията. Скандалната книга беше пусната в продажба в полунощ и се извиха огромни опашки от желаящи да надникнат в интригите на кралския двор. До момента от Бъкингамския дворец няма официална реакция за книгата. Как ще се отразят мемуарите на принц Хари, на кралското семейство и на авторитета на короната? От Лондон предава сега журналистът от BBC Красимир Хендри. Експерти тук твърдят, че книгата на принц Хари Спер може да нанесе много сериозни щети на монархията. Книгата е пълна с много сурова откровенност и разказва изключително лични подробности от живота на принц Хари и неговата съпруга Меган. Според наблюдатели, едновременното издаване на книгата и документалните сериали, излъчвани по Netflix, ще имат много сериозно въздействие върху кралското семейство, както и върху репутацията на Великобритания в чужбина. Да не забравяме, че крал Чарлз е държавен глава и на повечето от страните членки от британската общност. Книгата може да бъде началото на края за кралските особи. Това предупреди и биографът на крал Чарлз, Катрин Майер. Според нея, гневът срещу расизма, женомразството и богатството в кралската фамилия биха могли сериозно да подкопаят обществената подкрепа към монархията. Спер поставя фокуса върху личностните сблъсъци, някои от които са подтанвани и от кралската рекламна машина, и това може да застраши монархията независимо дали британската общественост призовава за такава промяна или не. Според други обаче, като Андрю Мортън, който пък е бил графът на принцеса Даяна, мемуарите на Хари няма да унищожат или да навредят на монархията. Той твърди, че британското кралско семейство ще излезе с единен фронт, за да се противопостави на написаното в книгата от Хари. Въпреки всичко обаче, книгата на херцога на Съсекс може да предизвика безпокойство сред придворните след атаките срещу битието в сянка на крал Чарлз и принц Уилям. Красимира Хендри с анализ след разкритията на принц Хари. А тук в България дълго очаквана радост за скиорите най-сетне. Обилен сняг завалява в Пампорово и в другите ни курорти. Снежната покривка там е над 10 см и продължава да се увеличава. Топлата зима до момента сериозно беше притеснила хотелиери, ски учители и ресторантьори в родопския ни курорт, защото имаше отказ от резервации. Затова днес организираха молебен за сняг и успешен сезон. Молебенът се състоя днес на плаца пред хижа Студенец, когато дойде и снегът. Да, явно молитвите са били силни, но можеше да бъдат изпестени тези силни молитви, ако беше проследена прогнозата за времето. И чути, разбира се. А прогноза за времето можете да проследите вие след малко. Ние се разделяме тук. Не пропускайте и референдум от 21 часа. Довиждане.